Концерт, это еще велик аплодисмент за него. И за то, как Матиц реже огромно часа нас спремна на тут старих концертах. Был и тут с мамой в студию, когда мы пели песен «Свети твой». И... А ты же тле? Че дали ще попитали? Съм те хотла такова наповедат, да веш, орък. Скратка, бил в студио, пила съм же скупай и съм река да е донес дефинитивно прилика да неки запоя с мано. Он си е възбрал толе песъм. Не за кай, да видимо. Поправь нас, спасти у своей рак.